Никога не съжалявай за миналото, а го приеми като учител, защото то е точно това. Няма нищо лошо в това да правиш грешки. Грешките са част от живота и са от основно значение за растежа. Както гласи една мъдрост, щастието идва чрез добрата преценка идва чрез опита, а опитът идва чрез лошата преценка. Учителите от изтока казват, че всяка стрела, която се забива в центъра на мишената, е резултат от 100 несполучливи изстрела. Никога не се страхувай от неуспех. Неуспехът е твой приятел. Ние не можем да управляваме времето, пътното движение или настроението на хората около нас. Но със сигурност можем да управляваме отношението си към тези събития. Ние всички имаме силата да определим за какво да мислим във всеки даден момент. Външният ти свят отразява състоянието на вътрешния ти свят. Като контролираш мислите и реакциите си към събитията в своя живот, започваш да контролираш съдбата си. Дори болката може да бъде прекрасен учител. За да превъзмогнеш болката, трябва първо да я изпиташ. Или, казано по друг начин, как можеш действително да познаеш радостта да бъдеш на върха на планината, ако преди това не си бил в най-ниската долина? Всяко събитие ти предлага уроци. Тези малки уроци подхранват вътрешния и външния ти растеж. Без тях ти ще си останеш завинаги на същото място. Повечето хора се развиват най-много в резултат на най-трудните си преживявания. Помни, природните закони гарантират, че ако една врата се затвори, винаги се отваря друга. Никога не дай да живееш затънал в незначителните неща. Съсредоточи се само върху приоритетите си, върху онези действия, които имат истински смисъл. Времето изтича през пръстите като пясък и никога не се връща назад. Единствените граници в живота ти са тези, които си поставяш сам. Направи нещата, които винаги си искал да направиш, но не си направил, защото си успял да измамиш самия себе си, че си прекалено млад, прекалено стар, прекалено богат или прекалено беден. Бъди готов да живееш стремително и до край. Никога не жертвай най-важните неща в живота си в името на най-маловажните. И не забравяй, няма нищо по-важно от семейството.